Добър ден, казвам се Ламбрина Тодорова. За първи път посещавам презентацията на Дешели. Предварително бях чувала много за тази фирма, за резултата, който се получава. След процедурата дойдох, направих процедурата и действително останах очарована от резултата. Видимо след първата презентация резултатът беше страхотен. Намирам видимо много добри резултати. Склонна съм, имам голямо желание да намеря възможността и средствата да мога да си позволя да закупя продуктите, за да изглеждам много по-добре, за да имам много по-добро самочувствие, вида ми да бъде много по-хубав. И съм благодарна много за оказаното съдействие, за милото отношение на персонала. Желая ви всичко най-добро, успехи на фирмата!